Едно от най-известните имена в света на бизнеса, спорта и политиката. Роден на 24 октомври 1966 г. в Саратов, Русия, Абрамович започва своя път от скромни условия и преминава през значителни предизвикателства, за да се утвърди като един от най-богатите и влиятелни хора в света. Неговият житейски път е изпълнен с големи успехи, но и с противоречия, които го поставят в центъра на вниманието. Когато е само на 3 години, Роман губи родителите си при катастрофа. Той остава да живее с роднини в северния руски регион Коми. Отглеждан в семейство, което няма много средства, Абрамович израства в трудни условия, но това не му пречи да развие силен характер и стремеж към успех. Въпреки липсата на родители, той проявява невероятен усет за бизнес още от ранна възраст. Когато става тинейджър, започва да се занимава с дребни бизнес начинания, което поставя основите на неговия предприемачески дух. През 80-те години той започва да учи в Москва